Подводният свят на рифа при Оага Арт Резорт е разнообразен и много заинтригуващ. Не е необходимо да се гмуркаш с акваланг, за да му се насладиш, макар че има и такава опция. Достатъчно е да вземеш от водните спортове на курорта маска, шнорхел и плавници назаем. Не плащаш нищо за това. Евентуално можеш да сложиш и жилетка за плуване и да се впуснеш във вълнуващо приключение, като обходиш рифа на острова. Рифовете, които се намират около островите на Малдивите, се наричат House Reefs. Няма нужда да се качваш на лодка и да пътуваш, за да си разгледаш цветните риби. Само се потапяш в лагуната или от другата страна на каменната стена и пред теб се разкрива пъстър свят, какъвто си виждал във филмчето В търсенето на Немо, но в малдивската му версия. От курорта предлагат срещу заплащане и опция да посетиш място, където да гледаш манти, морски лисици и други интересни екземпляри, но до там се ходи с лодка. За състоянието и здравето на рифа се грижи екип от гмуркачи, които при нужда го почистват от вредители, залесяват с нови корали и разказват на любопитните туристи какви представители на водния свят могат да видят. Препоръчвам лекцията им за океана, много интересна и научаваш много за флората и фауната на Малдивите. На ОАГ няма опасни риби, освен ако много не се навираш тях и не се опитваш да ги пипаш. Акулите са напълно безопасни и не се интересуват от туристите. Единствено, Titan Triggerfish може да ти създаде някакъв проблем, ако наскоро е хвърлила хайвера си. Проучи дали е в такъв период и как изглежда и ако си късметлия да го оцелиш, просто като я видиш, плувай бързо надалеч от нея. Не се насочвай и към Clown Triggerfish, защото и те пазят гнездата си. Това грациозно същество се казва риба лъв. Нищо няма да ти направи, ако не я докосваш. Красива е, но тези елегантни шипове са пълни с отрова, която може да причини сериозни проблеми на човек. Едни от най-шарените са рибите папагал. Благодарение на тях се образува белия пясък. Те си хапват корали и даже може да ги чуеш как хрупат. Морските игли са страшно любопитни. Като те видят, спират да плуват и започват да се движат с твоята скорост и да те гледат с огромните си очи. Много са симпатични и имаш чувството, че дори ти се усмихват. Ако имаш късмет, може и делфин да срещнеш. Постоянно обикалят острова. Тръгнеш ли на екскурзия на някъде с лодка, често пъти я съпровождат. А тези рибки тук не са като Дори от търсене на Немо. По-различни са, но също толкова грациозни. Прочети повече за ОАГ Арт Резорт в блога за пътеписи, ревюта и оценки placescases.com.